Андри, къде е мама, мило? Ела при мене. Ела, душичка, ела, върви. Давай с крачето, мърдай крачето, давай. Давай, мило, браво. Айде, моето момче. Коти. Давай, мамо, стъпвай. Айде, бебче. Умори ли се на розбичко? Андрюша, ела при Леля. Айде, Андрейчо. Не му се ходи. Вчера ходеше повече. Вчера се обръща и тръгва. Еми, той си има настроение. Днес го гледа Андрей много уред. Така, какви хубави крачици. Браво, момченце. Андри, чуваш ли мама? Андри.